Ако искате да наемете повече от един апартамент в рамките на календарната година, в град София става дума, и имате бюджет над 1000 евро за всеки един от апартаментите, може да се свържете с нас, за да ви предложим преференциални условия и да не си губите времето да звъните по различни фалшиви обяви и да ви разиграват разни подобия на брокери. Аз дори не ги наричам колеги тези, които пускат фалшиви обяви. За съжаление, при наемите те са доста. Така че, за да не си губите времето, ако искате да наемете 2, 3 или повече, или сте фирма, която очаква 10-15 нови служители, иска да им осигури хубави апартаменти, вие сте чудесен клиент за нас, ще ви дадем доста преференциални условия и сега ще ви дам един бърз пример, за да разберете, че условията наистина биха били добри. Може би не знаете или пък знаете, пък не ви интересува, но когато отидете да си наемете апартамент в София, ако нямате ваш представител брокер, отсреща брокера ще изисква от вас между 50 и 100% от размера на месечния наем еднократно, като комисионна, без значение дали ви предлага някаква услуга или не и без значение дали работи за хазяина, всъщност, който го е наел да му отдаде апартамента. Също толкова, дори по-малко ще платите, ако наемете нас да ви обслужиме при наемането на подобен апартамент. Ако ни наемете да ви обслужим при наемането на повече от един такъв апартамент, естествено цената ще падне, така че всъщност вие няма да платите повече, вие ще платите всъщност по-малко, ползвайки нашите услуги. Затова, ако случайно ви попадне това видео, имате такова търсене, можем да ви предложим много добра оферта. Свържете се с нас по имейл или на телефоните, които ще чуете в края на това видео. Ако познавате някой, който продава 300 или по-голям апартамент в София, моля незабавно го свържете с мен, за да получи гарантирана защита от финансова загуба чрез безплатен анализ от професионалист на цените на недвижимите имоти в неговия район към момента на продаване. Освен това, клиентите на К5 имоти получават между 7 и 16% по-висока цена, ползвайки нашите посреднически услуги, които отдавна са доказали своята ефективност. Аз се казвам Антон Илиев и имам зад гърба си повече от 18 години практически опит и непрекъснат трудов стаж на първа линия в продажбите на недвижими имоти. Ако искате да сте в течение на всичко, което се случва в сферата на недвижимите имоти в София и в страната, абонирайте се за нашия YouTube канал, последвайте ни във Facebook, последвайте ни в TikTok, последвайте ни и в VBOX.